Здравейте, приятели! Показвам ви един страхотен апартамент, двустаен, напълно обзаведен, луксозен, който се намира в комплекс Даунтаун, буквално на 3 минутки пешком от ски лифта на град Банско. Това е коридора, антренцето с закачалка за дрехи, шкафче за обувки. Тук е и банята. Огромна, луксозна баня. Сега ще я покажем. С душ кабина, издуш, луксозна мивка, с огледало, с шоар и всичко необходимо. От антрето се влиза в спалнята и в холът. Сега ще влезем в холът. Както виждате, един слънчев, много приятен, много светъл апартамент. Виждате, дори в момента грее слънце. Южен, с южно изложение. Ето това е холът. Имаме доста големи дивани, които не са точно за тук, но това влиза в обзавеждането на този имот. Като големия диван, двойката е разгъваем. Имаме маса за 4 и това е една голяма, напълно обзаведена кухня. Показваме от по-близък план с печка, котлони, абсорбери, микровълнова и хладилник. Напълно оборудвана кухня. Терасата е доста голяма, с южно изложение, гледа към вътрешния двор. Но както виждате, имаме слънце през почти целия ден. Ето това е балконът, доста голям, както казах. И гледаме към вътрешния двор. Така ще го покажем и него. Тук имаме страхотен, голям вътрешен двор, прекрасно озеленен, много приятен през лятото, може да се стои отвън и да се ползват пейките, които са чисто нови, направени наскоро. Сега ще покажем и спалнята. Влизаме в холът. И сега ще покажем спалнята, която също е с южно изложение, също е много светла. Вижте се, с голямо двойно легло. Мебелите са масивни, от масивно дърво. Забравих да кажа. Тук имаме тоалетка. Сега ще покажем 2 нощни шкафчета и голям триклирен гардероб с плъзгащи врати. Един страхотен апартамент, както казах, намира се буквално на минутки от ски лифта на град Банско. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.